Господин Митов, много тежко поражение, след като паднахте с 5 на 0 от Ботев, днес 5 на 1 от Берое. Какво се обърка в този мач за вас? Много, много елементарни голова. Детски грешки в защита. Детски грешки. Като се развие така матча да стане 2 на 0, вече матчът тръгва в друга посока. И другото, което нали, Берое си вкараха всички положения, ние имахме ситуация и не може да ги вкараме. Но най-големият проблем е елементарни грешки. Неопитност. Сега да се оправдавам, аз не обичам да се оправдавам, но много елементарни грешки. Разбирате, това група не може да преш такива грешки. Изглеждаше в един период от време през сезона, че сте решили тези проблеми в организацията на играта, но днес отново ги видяхме на дневен ред. Аз се знам къде са ни проблемите. Просто, когато почваме да играеме с топката повече, малко сме разградени и допускаме там вече допускаме тези грешки, където нямаме право да ги допускаме. От психологическо естество ли е, след като получите гол, веднага получавате и нов? Ние последните матчове сами си караме головете. Като почнем от матча слабе матч, дето вече целият стадион знаеш, че е Хикс, даже и двата отбора. В смисъл, няма как си вкараме головете. Слабе се бяха примирили, ние си вкарахме 3 гола. Всичките голове са ни... Там трябва да работим, имаме доста работа. Доста. Колко още време ще е нужно това да го оправите, да го отстраните този дефект? Със сигурност след подготовката няма да изглеждаме така с тези елементарни голове, но неприятното е, че ги правим сега, ги направихме след една добра серия и допуснахме да се случат тези неща. При 5 нали няма какво да говорим повече. Това бе мнението на Николай Митов. Чухте, че детински грешки са решили този матч. Да се надяваме, че в следващите септември ще изглежда по-убедително и ще се противопоставя по-убедително на своите съперници. С това се връщаме към студиото.